Здравейте, хора! Днес ще направим нещо, което ме молите от години, а именно Room Tour. В последните месеци, както сами виждате, фонът, на който снимаме, се промени. Тези от вас, които следят редовните ми стримове в Twitch, също забелязаха промяната. Сега обаче е време да ви покажа цялата стая и финалния резултат от едни усилия, които започнах още пролетта. Преди това обаче ще ви покажа никога не виждани до момента кадри на това как изглеждаше всичко преди масивната промяна. Моята стая не е просто мястото, където живея. Тя изпълнява ролята на студио, работилница, склад и още куп неща. Това я караше през по-голямата част от времето да изглежда като абсолютен хаос, където просто са натрупани страшно много неща. Освен, че чисто естетически това ме дразнеше, страшно много затрудняваше и процеса на снимане. Защото трябваше да полагам допълнителни усилия, за да скрия цялата кочина и нещата да изглеждат окей за пред камерата. Може би забелязвате етажерката, това е старото място, където снимах, покривайки гардероба с бяло фолио, за да не си личи. Освен цялостната претрупаност прави впечатление, че повечето мебели са също така доста старички. Виждате на какво беше разположен сетъпът ми, на две стари бюра. Гардероба също не беше особено представителен. Тъй, че в проекта ми за геймърска стая имах две основни цели, два основни приоритета. Първо, да оптимизирам пространството в стаята и прилежащия балкон по такъв начин, че всичко да може да си има място и да бъде подредено и същевременно лесно достъпно. И две, да придам на стаята си такъв естетически вид, че винаги да изглежда добре, както на клиповете, така и на лайв стримовете в Twitch, без да трябва да полагам някакви изключително големи специални усилия всеки път, когато реша да снимам. Особено с спазване на точка 1, оптимизиране на пространството, реших вместо да си купя готови мебели, да се впусна в доста по-предизвикателния проект, сам да си проектирам мебелите, да поръчам плоскости и части и сам да си ги сглобя. Знаете, че обичаме да сглобяваме неща в този канал. Само така мебелите и стаята щяха да изглеждат точно по начина, по който ги искам, пък и беше забавен проект и интересно предизвикателство. В следващите седмици очаквайте 1, 2 или 3 клипчета, ще видим колко ще излязат, в които подробно ще ви запозная с това как преобразих стаята си в перфектната според мен геймърска стая. Ще има много полезни съвети, които бихте могли да използвате и вие в вашите собствени стаи, апартаменти и така нататък. А сега, без да губим повече време, нека ви покажа крайният резултат. Започвам румтура си от най-важната част, моето ново бюро и сетъпа. Тук може да видите единствените два мебела, които всъщност купих готови. Това са тези чекмеджета от IKEA. Те служат като основа, върху която е поставен на малки кръчета гигантският плот с ширина 2 метра. Бюрото има втори етаж, този по-малък плот, на който са разположени мониторите и студийните колони на PreSonus модел Aries E3.5. На тази снимка по средата между двата монитора може да видите камерата Canon 80D с китовия обектив 18-55, която чрез външно захранване и чрез capture картата на Elgato модел Camlink успявам да ползвам като веб камера по време на стримовете. Това е и основната ми камера, която използвам и в клиповете си, само че използвам друг обектив, Sigma 30 мм обикновено за тези кадри, които в момента виждате. Под мониторите съм разположил нещо, за което получавам често пъти въпроси. Това е външна аудиокарта на Behringer, модел Euphoria, UMC 404 HD. Правил съм ревю на това устройство, линк може да намерите в описанието. Основното му предназначение е да ми позволи да свържа моя кондензаторен студиен микрофон Rode NT-A1, който ползвам основно по време на стрим. Едно от последните неща, които направих, беше да добавя RGB LED подсветка на задната част на бюрото и
на двата ни монитора. Така че да затвърдим супер яката геймърска естетика. Голяма роля за това има и стената, която специално направих за целта от гипсови 3D плочки. Осветените изглеждат наистина страхотно. По време на стрим те играят друга роля, тогава спирам цветната подсветка и използвам един от прожекторите си, за да се осветявам чрез отразената бяла светлина от стената. В стаята си имам два геймърски стола на Marvel и на Genesis. Това ми позволява да настаня удобно някого, когато имам гост в стрима си, например. И на двата стола съм правил ревюта, така че ще оставя линкове към описанието, ако искате да ги видите. Отдолу под бюрото може да видите тази специална кутия за кейбъл менеджмент. В нея се сместват разклонителите и всички останали кабели, а самият капак се закрепя с магнити. И преди да се мръднем от бюрото, няколко думи за моята машина, която в основата си е вече доста старичка и плаче за обновление, но все още върши работа. И така, това, което виждате, е кутията на Cooler Master Masterbox MB520 RGB, една от най-новите части на конфигурацията, с три оригинални предни вентилатора и още три допълнително поставени от комплекта на RiteMax, на който правих ревю. Вътре имаме процесор Core i7-4790K с охлаждане на BeQuiet Pure Rock 2. 16 GB DDR3 RAM на 1600 MHz и видеокарта GTX 1070 600 W захрана на Cooler Master, едно SSD и множество хард дискове. За клавиатура използвам Rokat ISCO, една мембранна, но лично за мен е много удобна и успешна клавиатура. Мишката е на Gamdias Hades, също доста старичък модел, който ползвам вече много време и на двете съм правил ревюта преди години, които ще оставя в описанието, ако имате интерес. Периферията стои върху този огромен пад на Republic of Gamers. Най-новата част от периферията ми са слушалките на HyperX Cloud Alpha. Едни страхотни слушалки, на които аз лично много се кефа. Отново, ако ви интересува, пълното ревю е в описанието. Направих си тази готина стойчица за слушалките от две плоскости, която освен всичко друго ни помага при снимането на ревюта и на други модели слушалки. И така, време да се преместим от бюрото на противоположната част на стаята, където се намира гардероба и тази голяма етажерка, стояща върху нещо като скрин. Гардеробът в основата си е старият ми гардероб, смених вратите, сложих бяло фолио отстрани, така че сега имаме напълно променен вид. Отгоре на мястото на целият този буклук, сега има стигаща до тавана пристройка, тя ми дава възможност да прибера и организирам много от нещата, които иначе просто се трупаха едно върху друго. Гигантската секция, намираща се до гардероба, беше може би най-сложният ми проект. Тя е изчислена изцяло да покрива стената до вратата и също като пристройката стига до тавана. По този начин максимално оползотворявам това пространство. Самото съдържание на рафчетата още не е добре организирано, но и това ще стане. Централно място заема пушката на Soldier 76. Тя е добър декор за стрима ми. Зад нея съм направил една стойка, която и придава тази допълнителна подсветка. Самата етажерка има изцяло RGB осветление, което и придава, разбира се, много як вид. Това място тук обаче има и друго много важно предназначение. Когато махнем пушката на Soldier-а, тук се освобождава моето място за предмет на видеография. Тук снимам сглобяването на конфигурациите и другите ревюта на техника. Доста по-удобно от преди, когато за всяко видео трябваше да внасям кухненската маса в стаята си, да я покривам с бяло фолио, да покривам гардероба с бяло фолио. Изобщо всичко това беше едно голямо усилие, което трябваше да правя със всяко едно видео. Сега просто поставям нещата си, слагам две светлини и съм готов да снимам. Накрая скринът на секцията има 4 големи чехмеджета, които за момента използвам, за да складирам материали и инструменти за правене на огнените ми уреди и други подобни неща. Успях да ги направя с много качествени водачи с плавно прибиране и са моята конструкторска гордост. Повече подробно ще видите във видеото за това как направих всичко. Преместваме се в тази част от стаята, вижда се старата етажерка и новото ми легло. То отново е мое изобретение и е помислено така, че да може да побира в себе си много неща. Има две огромни чехмеджета, които се търкалят на колелца на пода.
Ето тук, например, си държа стативите, които иначе подпирах въглите на стаята и още разни инструменти. Другото чехмедже изглежда сякаш не може да се отвори до край, защото ще опре в бюрото, но има начин да се извади, тъй като чехмеджетата са на колелца, може да се измъкне едното изцяло и другото да се приплъзне вляво и тогава да се изтегли. В него обаче предвидливо държа неща, които не ми трябват чак толкова често. И накрая е време да излезем малко на балкона. Това беше пространство, което почти не се използваше, но аз го преобразих. Освен, че му теглих една боя, направих два големи шкафа. Единият всъщност беше първият мебел, който конструирах. Именно на него се учех и експериментирах. Дори не беше от нови плоскости, ами с зелието си рязах парчета от плоскости на един стар гардероб и така го направих. Другия шкаф вече е от нови части. В крайна сметка тук си създадох още доста пространство за съхранение на инструменти и други неща. Менгемето вече се намира тук, където се оформя едно отделно работно място, което иначе беше на бюрото в стаята ми. Ами хора, като цяло това беше моят Room Tour 2020. Ако ви е интересно да разберете как направих мебелите, как направих лето светението, гипсовата стена и балкона, ще публикувам всичко в следващи клипове, така че и вие да може да си направите такива готини неща. Също така, стаята ми в момента все още е в доста суров вид, въпреки всичко. Има много неща, които могат да се подобрят. И кой знае, може би до година ще направя нов room tour, където ще ви покажа всичките подобрения, всичките апдейти. Например, може най-сетне да съм си апгрейднал конфигурацията с напълно нова и периферията също така може да сложа подвижни стойки на мониторите и да подредя по по-интересен начин останалите рафчета от етажерката. Знае ли човек, за да не пропуснете нещо интересно, задължително се абонирайте за канала. Ами, това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим отново в следващото видео. Чао!